стигнахме до съгласие да излезем с тристранен меморандум, в който да, в най-скоро време да бъде изготвен споразумение, меморандум споразумение, за да може да се следват стъпките и етапите на, за изпълнение, намиране на терен и изпълнение на тази кауза Пловдив да си има опера. С господин министър така работихме, така говорихме, че трябва да бъде така подписан утре. Той и аз може да не сме на тези места, но хората, които идат след нас, задължително да спазват тези стъпки и Пловдив да има достойна опера. Наистина място, където да могат всички, не само пловдивчани, чужденци, туристи, да могат да се наслаждават на това изкуство. Сега ще имате възможност да се зададете въпроси към господин министъра. Не започвайте с парите. Това е най-баналната част. Първо, най-важното е дали да има или да няма. А за съжаление, често пъти е съществувал този въпрос. Опера ще има. И това е изключително щастие за града, разбира се, защото ще бъде част от емблемата на града. Не трябва да отдавате значение само на термина опера. Става дума за многофункционална зала, естествено концертна зала. И ако имаме възможности да реализираме в едни съвременни условия, със съвременна архитектура и акустика, каквато е проблем във всички зали в България, ние ще имаме най-успешната музикална зала, не само в България, а може би една от най-добрите в Европа. Това, което казах и пред фондацията, и пред кмета, не подценявайте какво означава опера. Това е институт с голямо значение, който може да бъде изключително печеливш. За съжаление, в България подобно явление нямаме в момента. Естествено, не подценявам Софийска опера и балет, но ако направим това нещо в Пловдив, наистина ще привлечем внимание на много от тези, които се ползват от така наречения оперен туризъм. А това е една от най-скъпите форми на пътешествия по света. Аз познавам част от тази общност. И ако имаме щастието, то тогава не само ще имаме опера, но тя ще бъде обречена и на успех. Къде ще бъде мястото на тази опера? Има неотменено решение на Общинския съвет да бъде съборен партийния дом. Виждам, че има няколко варианта. Няма да участвам с предпочитание. Нека да бъде решено тук с обществено обсъждане, с помощта на общината. Има няколко петна, които са годни за подобен проект. Общо взето, последните три, които видях, са наистина достатъчно представителни за подобно изграждане. Доколко те биха затруднили или улеснили изграждането, това ще се реши най-вече тук в общината, разбира се. Но можем да започнем постепенно не само с меморандум, но и при едно оформяне на идеята и с международен конкурс, който да се случи за, да кажем, в началото на следващата година. Ще пак заборите поне някакво начално финансиране? Има вероятност обекта да струва по предварителни предвиждания. Но когато нямаме проект, как да ви кажа точната сума, която ви интересува? Как да ви я кажа? Приблизително. Да кажем не повече от 30-40 милиона. Но зависи какъв ще е проекта. Това е, всъщност, искате да бъда гадач, както казваше царя. Моля? Държавата ли ще отпусне тези пари? Не само държавата. Има възможност да се участва по проект. В момента в новия период се задават близо 2 милиарда и половина за освояване по отношение на паметници на културата, реставрация, консервация, енергийна ефективност. И има възможност да търсим европейски средства. Естествено, трябва да има и покрити от наша страна. Според мен най-добре е с решение на Министерски съвет. Надявам се всички да бъдат убедени в значимостта на построяването на подобно съкровище в Пловдив. Каква е сумата, която може държавата да си позволи да отпусне и кои са тези три места, които сте обсъждали?
точно не мога да ви ги кажа, но да кажем, две бяха до реката. Едното е партийния дом бившия, но мисля, че има и още няколко, които са се обсъждали преди това. А приблизителната сума, която държавата може да отпусне? Приблизителната сума, това е... Някакви разчети все пак са правени, вероятно. Не, не са правени никакви разчети. Не мога да говоря по този начин на Изус или с моята фантазия. За ремонт, която фантазия не се различава от вашата. Да. Предоставихме строителното разрешение. Честито! Това е строителното разрешение. Тъй дълго очакваното строително разрешение. Честито на град Пловдив. 5-6 години се бави. Успяхме да го... Да, не повече. Успяхме да го направим. И сега от тук нататък очакваме да в бюджета на Министерството да бъдат предоставени същите суми, които бяха отделени 9 милиона и нещо близо 10 милиона и да стартира... Да стартира същинския процес на ремонта. Стана въпрос на срещи за Тютюневия град. Също тема, доста болезнена за пловдивчани. Имаме пълното разбиране относно НИНКН, докъде трябва да се свърши работа и колкото по-скоро, по-добре е за нас, пловдивчани, наистина Тютюневия град, да има някаква развръзка, защото там е също проблемно място. Доста проблемно място. От гледна точка на това, че има много сгради за събаряне, има сгради, които трябва да се укрепват в същия вид, има сгради, които не са паметници на културата. Имаме инвеститори, които чакат да могат да влезат вътре. Наистина там място да стане още едно притегателно място в град Пловдив. Ами то не е паметник на културата, запозна господин Миников. Става, трябва да се бори, да ни дава Господ да падне и да, както в София на улица Лабин. Ами беше подаден документ, помните, че бехме издали разрешение за събарянето, но беше подаден предния ден документ да се пита Министерство дали пък не е паметник на културата. Дали пък не е паметник на културата, на което те трябва да реагират и вижди как се стопират нещата. Пак казвам, да ни дава Господ да стане беля. Моля? Еми, той господин Миников беше много прав, че на времето са били 2000 души са работили. И 800. 2800 в момента са... 45. Разбирате, имахме и в Пловдив си имахме тук. Тъмна дупка, но кой наблюдава този колапс? Кой обърна внимание на това нещастие, което се случваше, за да стигнем до тук с институт? Кой погледна, че сградата му открадната и дадена на някаква фирма, която в нарушение на договора си е предпочела да го даде на печатари? Че тази сграда е била и раздавана, сградата специално построена за НИНКН. От първия до последния етаж. Вижте, преди всичко тези терени, които има решение на Общински съвет, трябва да кажа, че ако трябва да съборим сградата, партийния дом, имам преди партийния дом, да премесим администрацията, 20 милиона няма да ни стигнат, само за това. Само за това нещо няма да ни стигнат. Отделно да се построи операта, сами разбирате, че това е нонсенс в тези условия. Така че има празни терени, които са по-удачни. Мисля, че се намери терен и тогава се обяви конкурс. А има варианти самия конкурс да дадат предложение за терен в Пловдив, което също е вариант. Има ли осигурени 10 милиона за ремонта или те първо ще бъдат заложени в бюджета на Министерството? Те първо трябва да бъдат заложени в бюджета. Бюджета, извинявайте, е разсипан още до април месец. Тоест няма в момента пари за начало? Не, в момента има 16 милиона. Слава Богу, дадени от Министерство на финансите с цел актуализация. Някак си ще оцелее Министерството и всички, които са под Министерството. Но за нищо друго повече не можем да говорим. С новия бюджет трябва да бъдат предвидени тези средства. А вие как гарантирате, при положение, че има вероятност да не бъдете министър, че тези пари ще бъдат заложени? С нищо не гарантирам. Надявам се да има следващ министър, който да е достатъчно нормален
и да има същия ангажимент. Ако не, отидете и изберете друг.